Здравейте на всички, подготвил съм още един бърз реплей между два протос играча. В долния ъгъл с червения протос е Кракаду, а в горния ъгъл с синия цвят е Iron. Картата е Steppes of Wars, която е известна с своята сравнително кратка ръж дистанция. И ще проследим каква игра ще се получи между двамата играчи. Тук виждаме доста ранен пион от Кракаду, който беше пион на 8 supply, и след това Chrono Bulls, доста интересно, докато при Aero виждаме стандартния 10 пион и изпращане на провода за скаут. Може би Кракаду ще опита някаква ръж тактика срещу Aero, но ще видим какво точно ще стане. Точно така виждаме в момента и бърз гейтвей за Кракаду. Но всичко това ще бъде скаутното от Aero, защото той прати своята проба за доста бърз скаут. И тук виждаме доста неприятно дръпване на всички проби да гонят едната проба на Aero. Това не е желателно. Виждаме и повторен хронобус на пробите. И отново дръпване, този път поне само на 5 от тях. И въпреки това, че пусна своя пион с 2 supply по-рано от Aero, както виждаме, разликата в Gateway е около 100 единици закъснение. Сега виждаме и доста ранна газ за Кракаду, но всъщност не е доста рана, защото при Aero тя вече е готова, като той пусне втори пион. И ще проследим какво ще стане. И двамата имат 15 работника, като Aero пусна в момента и Cybernetic Core и все още скаутва със своята проба в базата на Кракаду, като в момента беше подгонена пробата от един зелот, но зелота беше върнат. Виждаме втори гейтвей за Кракаду, както и втори гейтвей за Aero. Нямам представа за играчите, мога да погледна за APM, ако е някакъв ориентир. APM в момента е 35 за Кракаду срещу 89 за Aero. Aero изостава с един работник, в случая навакса моментално. И неговата проба беше убита отново от дръпване на доста проби от страна на Кракаду, като той в момента пуска Forge и Cybernetic Core едновременно. Докато Aero хронобулства своя гейтвей и е на път да извади своя втори сталкер. В момента съотношението на армията е 3 зелота срещу 1 сталкер, като трите зелота са тръгнали към базата на Aero, но втория сталкер току-що излезе и ще проследим тази битка. Кракаду явно се опитва да обгради своята база, така че да предотврати лесно влизане при линията на минералите и съответно някакъв харас. Aero пусна и роботик Facility и сега виждаме трите сталкера как бият без никакъв проблем зелотите, защото те просто удрят и ги дръпват. Това е доста добър контрол от Aero. Но Кракаду тръгва с двата сталкера явно за работниците. Ще видим колко работника ще успее да елиминира. Един, два и успя да елиминира 3 работника. Но тук втория зелот почна да бие по сталкера, като единството, което успя да махне е шилда плюс 7 точки от живота му, които няма да могат да се върнат, но шилда се връща невероятно бързо, когато единиците не са в битка. И виждаме съответно на своя ред атака от Aero с 4 сталкера. Като Кракаду в момента има пуснати 2 роботик Facility и 1 зелот, като на път се да излезат още 2 сталкера. Поручва се и Warp Gate. За Aero се правят по-точно 2 сентрита. Aero тук най-вероятно няма да дръпне
войската стигнат доста тактически дръп на сталкерите с по-малко живот и в момента Кракаду няма никаква армия и е доста голям проблем. Той има доста минерали, но явно просто не ги е използвал. Може би в този момент, така да го кажем, се забелязва, че по-ниския APM не стига за много добър контрол, защото не е добре да имаш толкова много непохарчен ресурс. По принцип е желателно да имаш възможно най-малко излишен ресурс. И виждаме също, че 2 Immortal се правят. Ще видим дали ще успее да направят нещо тези 2 Immortal. Всичките пробите са махнати, което означава постоянно губене на ресурс с всяка секунда. Той е почти supply блокнат. Това е другото. Двата Immortal почти са готови. Всеки момент ще излезат. Те излязоха. Трябва веднага да бъдат фанати, защото в момента просто стоят. Така е. Но идва още един сталкер. И като още 2 са в производство. И Immortal направи едно убийство, но просто имаше доста лош контрол отново от Кракаду, защото Immortal подгони дръпващия се сталкер, а другите 3 сталкера и 2 сентри да го биеха. И сега е доста добра идея просто да унищожи пилона, като Unpower двата Robotic Facility. И може би това е края на играта. И пак наблягам, че в момента Кракаду има над 1100 минерала, които просто са били неизползвани и не са